И здравейте, дами и господа, БГ Дракон 123 е тук с вас и Маринка. Днес ще снимаме нов епизод на играта Clash Royale. В този епизод, общо взето, ще направим чест opening и няколко лайв битки. Това са 2 фри честа, 3 силвера, 1 краун, 1 медикал и 1 клан батъл чест 10 от 10. Много съм благодарен на клан, че го събрахме 10 от 10. Останаха ни около 2 часа да го съберем и все пак успяхме. Най-много коронки изфармил Крис, който е ко-лидер на първо място с 173 коронки. Единственото, което ме очудва е, че той е 9 арена е фарми толкова много коронки. Вторият човек е Ради, който е удар с 119 корони. И третия е Тот Мартин с 76. Аз съм на фарми от 29. Така че, по такова. Нека подхващаме. Първо почваме с фри честовете. 57 голд. 1 батълрам. И 10 запа. Хубаво, защото ги събирам. Следващия фри чест. Силвър чест. 64 голд. 1 инферно. И 10 елитни барбериана. Хубаво, защото мога да ги донейтвам. Следващия. 61 голд. 2 мини охорд. И 9 канона. Даже нямаме рер. Вау. Фри честовете. 3 карти. 77 голд. 2 джема. 9 хайден тесли. И 2 фарбола. Което е хубаво. Не се опаквам. 77 голд. Москитака. И 10 фар спирит. Сега, Краун чест. 503 голд, 3 джема. 1 дарт коблин, 6 фурна, никакъв шанс за легендарка. 62, това дали е епик карта? Да, гард. Най-безполезната епик карта. Сега, искам, грешен чест. 105 карти, 3. Определено първо ще отворим Magical чест. Magical чест. Стискам палци за легендарка. Айде. Подхващаме Magical чест. 735 голд. Добре. 8 запа. Това не е хубаво. 14 раоджанта. Сега става. 25 барберина. Използвам ги. 30... Сега трябва много реар карти. 21 фурни. Дали това ще е легендарка? Маринка, легендар. Мисля, че това е легендарка, хора. Моля те. Богове. Yes, motherfucker. Отключихме бандит. What the hell? Скриншот. Хора, бандит. Хора, бандит. Бандит! Поредната карта в карт колекшена ми. Хора, бандит! Yes. И сега клан чест. Ако и от тук имаме легендарка, просто нямам си на представа. Супер съм хайпнат за бандита, защото тя много я исках тази легендарка, но тайничко се надявах да ми се падне инферно. Няма значение. И клан честа. 10 от 10. Давай! 1620 года. Супер. 10 гоблин ганга. 2 тройни мускитара. 3 бомб тавара. 22 томстона. 2, 3, 5... Добре. Това е края с рерите.
Jesus. I am Jesus. Хора, по принцип трябваше да има битки, но това ще е края на този. Майко мила. Това... Аз говоря шеп нещо през целия епизод. Това ще е края на този епизод. Благодаря, че гледахте. За вас аз бях Дракон 123 и до